не си спуснахме положението, изпуснахме и трите точки. Много стара слабост в завършващата фаза, просто не може да направите последния... Еми не може, какво да направим? Това е футбол. Някакъв път вкарваш, някакъв път не вкарваш. Като не вкарваш, заслужено си или падаш, или си разделят точките. Какво не ви достигна на три точки днес? Завършващата фаза. Гола не ни достигна. Гола като цяло как го видя? Па и казвам, през първото време беше равностойно така, но не имахме по-чисти положения, но мисля, че така и през второто по време ги надиграхме и имахме по-чисти положения пак, но не мога да вкараме гол. Кога си играл на такъв стадион, толкова пълен стадион? На времето в Ловеч също имаше такава атмосфера. Почувстваме. Добре се почувствах, добре, но аз съм играл пред много стадиони. Не, говорим за България. Да, за България ми... Да, ми добре, това се радвам, че така направих стадиона, отбора добре и се надявам всички стадиони да се пълнат. Както виждате и атмосферата, и футболистите така да се мотивират повече и се получават по-хубави мачове.